И така, време е за малко сладки неща в Париж. Нямам никаква представа как се казват, не ги запомних и сега ще ги пробваме. Ето така изглежда. Това е някаква много известна сладкарница. Ето ги тези прекрасни вкусотии. И сега почваме от това Сияна да ги пробва. Действай! Той има блат. Да, не мога да го щупя. Много хубаво. На какво има вкус? Ами това тук има вкус на някаква такава малинка се едно. Да, те казаха, че е блек кърънт с малинка, да. Да, долу е шоколадова бисквита. Много вкусно. Я сега да го пробвам и аз. Хайде сега, професионалисти, да си кажем мнението. Вкусно е. Много е яко. Не е много сладко, направо си е киселко. Страхотна идея. Супер е. Айде, дояждаме, после показваме друго. Не, спри! Не, мамо, стига да не е честно. Не, сериозно, спри. И сега номер 1 свърши, да покажем номер 2. Но беше вкусно. И колко каза, че първото каква оценка получава? 10. Съгласна. Айде второто, да видим какво е това. Много е красиво, леле. Много е красиво. Да. По-добро ли? Двете са еднакво добре. Всъщност, Това знам, че има кестени, за него питах. първото, какво ми хареса, и това е хубаво, само да блата е малко странно, като някаква хлебна бисквита е. Сега ще го пробвам и аз. Кремчето е хубаво. Дай на професионалиста. Айде професионалиста да те видим. Какво ще кажеш? Наистина много нестандартен вкус, ама май не е от блата. Пробвай го по-отделно всяко. Блата е нещо соре, сякаш. Това са кестените. Във първия крем. Второто Горе е такъв сладкарски крем. Абе, хубаво е. Просто е с много различен вкус. Първото беше по-хубаво. Ще го изядем. Добре, това е 9 от 10, съгласна съм. Да ядем. 5 от 10. Добре.